посрещна на кафе. Жени, Ваня и малкия Бо. Здравейте! Добре ми дошли! Благодаря за страната. Здравейте, бомбон! Оле-ле, изпълни ръце. Добре дошла! Знаете ли, че се изненадах, че името му е Бо? Аз си мислех, че е съкратено от нещо, да, и много, така му, много, му казвате Бо. Ами, да, идеята как беше... Как го измислихте? Баща ми почина 2012 година, той се казваше Беян. Затова реших нещо да е близко до името на баща ми. И просто гледахме един в интернет, какво нещо. Се ровихме. Няколко, то малко да бяхме... Не иска да е много близко до него и така ми излезе Беау на латиница. И Бо, така френско име, Beautiful. Очень хубаво. И принцеса Лея си има прекрасна. Да, и тя си е. Да ви е жива и здрава. Да, точно. Като лагер, ски ли къща кара? Какво е? Да, майка ми работи в 47 детска градина и тя вече два пъти е ходила. Това е трети лагер, отива на ски. Купихме един телефон, където сега има тези нови телефони, да, където се обаждаш и да, говориш. Да. И купихме телефона и тя се тръгва на лагер. И аз се обаждам и тя ми дига, нали, там пуска. Да, и каза, автобус съм, не мога да говоря сега, ще се обада по-късно. И ми затвори. Ясно. Как се срещнахте за първи път? Кога беше, къде? Имаха матч Левски и Локомотив София. Да. И аз като така човек в китката на Левски в този случай. Аха, отивам на мача с брат ми. На Левскарите, да. В агитката на Левски и Локомотив София бие Левски 3-0 на Герена. Чуваме да, се звание след мача. Той е върло разочарован от себе си, че нещо там не е играл както трябва. И какво и се видяхте след този матч с загубата? Да, след това се видяхме. Точно в началото, когато са най-силни емоциите, когато искаш да си непрекъснато с човека, в който си влюбен, ти си заминаваш за Хърватска за цели 3 месеца. Аз се контузих тогава, скъсах предна кръстна връзка ляво коляно. Това е най-тежката контузия в спорта, по принцип. И трябваше да направя операция, направих операция и трябваше да замина за Хърватска, защото да съм при семейството ми, при майка и баща ми и да може някой да ми гледа. Продължавахме, че той беше изненадан, че всъщност продължихме някаква комуникация, пък аз не съм се съмнявала в това, нали, че искам да продължим да се чуваме и да се виждаме. Тя беше по-настоятелна. Наистина имало много изпитания вашата любов. Още първата ти бременност, в края се случва този... Парализа на лицето. Парализа на лицето, да. Така, фациалист ли е това? Фациалист, какво е жени? Да. Ваня беше на лагер в Турция с отбора. Аз бях с майка ми в Стара Загора. Те всички се притесняваха тогава вече край на 9 месец. Нали, ще се ражда. И дойде при мен. И аз как разбрах? Усетих първо различен вкус в устата. Такова усещаш едно метално, много странно. Нали? Всъщност половината ти рецептори вече вкусовите не усещат. Не ги разпознавам. И странно ми беше. Това викам в толкова бремена. Да. Последното, което ще ми изненада е, нали, такова нещо. Следващия ми почнах да усещам, че мислих, че дясната страна ми нещо ми става, защото я усещах подута. Всъщност просто лявата се отпускала. Не, тя се отпуска, мускулите постепенно започват да спират да функционират, да получават контакт, така да се каже. И останах само с дясната страна. Не го приех въобще фатално. Нито нещо съм се притеснила, нито тогава ти е било на главата плочи, това, че предстои раждане. Да, мен това притесняваше и затова я родих. Всъщност исках много рад да раждам нормално и всичко да си е както трябва, да ни по реда, без да има някакви намеси, но всъщност, щом така е писано, реших, че просто трябва да взема предпазни мерки. Лекарите се казали, че е по-добре да е секцио. Ами не, те даже ми казаха, че мога да си рода нормално, това не ми пречи, не ме притесняваше това, че не си затварям окото. И се забавя лечението като цяло. Да, забавя се лечението. Тя нямаше изобщо да излиза последващите 20 дена, нали, да има някакви признаци изобщо. Така че трябваше да почна да се лекувам бързо, защото това е проблема на пациента. Не си затвърши окото? Не е ли обратното? Отпуска се мускулатурата и окото ти е постоянно затворено? Не, остава отворено постоянно. Аз съм спяла първите месеци, постоянно си го залепвах надолу, то се изсушава, защото не няма... Е постоянно... Да, няма стълзичка и лепях го с лепенка и всяка вечер ставам за нея. Отлепям, залепям постоянно, тук имах обриви от лепенките. Да, няма значение. Да. Но минала съм през това, не знам. Родих секция точно заради това, защото не можех да го затворя. Страхът беше да напълвам нормално раждане с отворено око. И то трябваше да се случи поне още 20 дни след това. Пък аз така не, че вече чакам 10. И не мога, и то
То колкото по-бързо започва, спомням си, че трябва че да се лекува много веднага започва. Не е толкова голям проблем в фациалиса, колкото нали, ако се хване на време и веднага почне точно да се лекува, да. Се оправя. Но при мен е много бавно, точно заради това. И аз имам останали неща с годините, нали, не се е възстановило на максимум. Така ли? Хора, които ами ме познават, не могат да разберат. Да, по-скоро е като някаква такава мимика нещо. Тоест. Затварям ами, си сега пък повече лявото око, усмихвам се малко на една страна, но това са неща, които аз си ги учитам. Мене си знаеки, нали, как иначе изглеждам. А какво всъщност казват? Защото нервите много бавно се възстановяват. Те са... Това е, да, при мен се забави заради лечението, което забавихме, но чак на 6-я месец почнах изобщо лека усмивчица да правя с лявата страна. И то благодарение на негови такива за възстановяването на неговия мускул, защото той пак беше контузил месец след като Лея се роди. Пак скъса връзки. Бяхме отново в Хърватска и там ходих и на акупунктура. Всъщност, да, ти не започваш ли сега, като ми кажеш, се сещам, да, покрай подготовката за днешната ни среща, че ти не започваш... Нищо няма да направи. Гледайте го, колеги, само да не се удари нещо, иначе... Няма нещо, и само. Не започваш веднага лечение, защото отиваш и след като раждаш, ти отново с контузия, въобще... Много такъв особен период. Бяхме като някой ходиш цирк. Всъщност, то беше отстрани смешно. Сега, с днешна дата ми е много смешно. Лея беше на 20 дни месец. Отиваме в паспортното в София да извадим спешен паспорт, защото той се е контузил. Трябва да заминаваме веднага за операция. Аз с фациали, с бебе на 20 дни в паспортното. Искаме веднага да ни издадат паспорт, защото тръгваме. И те са ти ни гледат и нали, той с патерица. Ти крива той с патерица и с бебе на ръце. Не, беше много цялата история преди раждането е много така интересна. Защото аз бях в Турция на подготовка тогава. А ти не знаеш, че и се е случило това? Еми аз знам, тя ми казва, още не предполагам, че какво е това нещо. Смисъл, никой не съм виждал такова нещо, даже много, което е странно. Сега има хора, така сега виждам, че има хора, които минават през това нещо. Да, за съжаление. След това разбрахме всъщност, че е доста често срещан проблем. Не бяхме се сблъскали от тогава. И тя ми се обажда, аз съм на подготовка в Анталия и ми казва, трябва да раждам, получих парализ на лицето. И аз казвам, добре, идвам, защото трябва на следващия ден да роди ли нас. Да, последващия нещо, въпрос, такова беше. На 10 или на 11, на 10, където е роден моята кума. И беше въпрос на никога да е. Ние имаме подготовка, имаме си важни мачове преди първенството. Кой аз отивам при Лян Илиев, той беше треньор на Берое тогава. И му казвам, който вика, защото там нямаше лошото е с транспорти, как от Анталия до Истанбул, от Истанбул до България, до Стара Загора. Става една. И той веднага ми каза, че ще уредиме всичко. Ето сега ще дойде тук едни българи, които живеят в Турция. Имаш там един приятел, който да, той ми помогна. Качиме на самолет от Анталия до Истанбул. Удари ли с моето дете? Не, просто... Ханс, гледайте, бе, едни деца не може да изгледате от това студио, бе. Той ще се оправи. Галего, не се притесняваш, знам, че ти се грижи за него. Влез да го гледаш, да не се контузи. Спокойно си ходи с него. Така, и какво? И тогава до Истанбул. Истанбул с някакъв автобус. Един приятел ме чакаше на границата. Мина границата пеша, защото не можеш, той не искаше да минава границата. Да, и един километър пеша. Той ме гледа какъв си ти правиш. Предния ден. Да. И той ме чакаше там на Капитан Андреево, където е пункта границата. Отидох в Стара Загора, спах малко, на следващия ден към Бургасото. Тя раждаше в Бургас. Роди, Лея се роди. Като я видя, притеснили се? Притесних се малко, да. Беше много... Наистина беше под така... Критични ситуации в новия сезон на Кошмари в кухнята от 28 февруари. Само по нова. Тази вечер в 9 по нова. Когато дърпа, тя продължава да се движи нормално. Че става абсолютно изкривено лицето. Изкривява, да. Трудно ми беше да ям, да пия вода. Каквото и да било да правим, също време за това бременна ще раждам. Сега, но родите ли направи за Хърватска, така ти контузен, ти крива, да с дете. И баща ми дойде, значи случая така, аз играе един матч. Това е втори матч за първенство, който играхме ли трети. Сега се смеям, си много си представя, защото аз съм си виждал приятелката и знам какъв кошмар беше. Да, много е гадно. Сега лесно отстрани да го коментираме. И се контузих и разбрах, че пак тежка същата контузия, трети път. И обаждам се на баща ми. Той баща ми купи самолетен билет. Дойде от Хърватска от Загреб до София. Ние с колата до София, тя караше, ти караше май до София. Не съм някой друг. А, не, той дойде с автобус до Стара Загора, взе кола, защото тя не можеше да кара още тогава. И ни караше паспортното София, чакахме там, молихме се да ни свършат работа. Те хората наистина ни свършиха работа. Да, за един час паспортът беше готов и разбраха там. Разбрани, наистина нямаше никакви проблеми. Платихме там на експресната колкото трябва, но като цяло много добре се
хубаво отношение имах към колко нас. Колко време останахте с нея там? Тя е съвсем маничка, новородена. Да. Ами 3-4 месеца, да, нещо такова. Докато той не може да почне да кара всъщност това нещо, може да си мине някакво. То не може да караш кола, що е съединител. Кръка ти не може да натиснеш. Да, нищо, да. А сега порасналото ви момиченце, колко години след това, на колко стана сега преди няколко дни? На 5 години вече си е... На тати принцесата, сега ще видиш какво каза пред камерата ни, за тебе е специално. Бо, ела да видим как. Ела, виж ли, Бо, кой е на телевизията. Най-много обичам да играя с тати, за да стои да е чудовището и ние с Бобо да се гоним и няма как да ни намери и да ни гъдаличка. Иде, мани, бабо, може да каже нещо, ама... Айде. Аз желая на тати, за да може да му изпее една песен на телевизията, за да може да се рад за този празник и да го обича и да се весели. Тя ще бъде на играчка плачка. Покон, че аз пропускам по пързалката, се спускам. Винаги внимавам, лим да не падам с приятели. Обичам да играя, да спичам. Важно е обаче, някой после да не плаче. Тази малка песен не е за качка. Да не става от играчка плачка. Пригрива здрава ни спирачка. Да не става от играчка плачка. Обичам те, тати, да много да ми се радваш, да можеш да ета ни за тази песен. Колко изпросен. Много да ми се радваш. Много е сладка. Да ми се радваш и да го обичаш, той е празник и се празник и сега на тати една песен, че тя не спира. Не спира да говори, това е страшно нещо. А той през цялото време се може по телевизора. Много се обича двамата. Много се... Бо, как ли беше това? Бобо, Лея, къде е? А? Били? Казвам, че на този. Не, бай-бай, това е единствено, което казвам. Нещо с цена, там си не сте го чували просто. Няма го чули сега, че се говори. Добре, караме връзката ви малко хаотично. Всъщност не е хаотично. Щях да кажа, минахме през запознанството, след това пред раждането, пък сега на сватбата, но тя сватбата е била след раждане. Сватбата беше след раждане. Не сме били така да караме в някакъв ред, както трябва. Никога. Ама, скромна малка сватба, на която сте се веселили, но пък много отлагана сватба. Защо сте отлагали толкова време? Ами не е имало когато. С неговите контузии, с нашите проблеми, с бременност, с пътувания навсякъде. Ние ту в София, в Стара Загора, в Загреб, в Кипър, къде ли не. И накрая просто трябваше да го направим. Е, Бобо, най-после си го откачи каквото трябва. Откъсна си го. Какво е сега това? Бобо. Ще изпапаш ли това? Не дей. Да. Я да видим. Лепска сега нещо. Да ти оближа пръщето. Изтрис. Браво, много подходящо. Закачаме леко трийки са в мен. Да, моето дете, дай това пръще. Дайте ми една салфетка за детето. И така, не беше много... И двамата не сме фенове на тези големи сватби, дето трябва да имат поне 300 човека, да става някакъв... Да. Не е така. 12 даже... човека бяхме. А че, ето, понеже виждам зад гърба ви, дайте да погледнат и те. А къде беше, само ми кажи пак? Стара Загора беше. Стара Загора, но в един ресторан бяхме. Ресторан, то си като хотел ресторан. Колко сте сладки, млади, свежи, всичко ви. И аз с грозната прическа. Айде сега. Аз бях с къса коса, ето и лечето, като Джак Николсън. Да. Така. Да, тя беше така малко. Променят се нещата. Еми, да, не е само отгоре, растеше косата, така беше много странно. И отстрани нямаше нищо. А никога не сме били по такива. А вие в началото разбрах, че сте искали да подпишете заради те, по-скоро заради гражданство. Да, за проблеми. Иначе сте се чувствали добре, така и не ви е било толкова важно. Това иска да ти кажа, аз никога не съм бил по сватби. Даже аз имам такива леки фобии от сватбите. Като да, аз по принцип не обичам да ходя. Много пъти с приятели са ми викали Хърватска да ходя, съм отказвал. На 2-3 сватби съм ходил. Да, много малко. Много малко, да. И вие за това сте си направили съвсем камерна. Да, беше. Да. Защото не знам, ми е някакво по-позно такова направено, все едно, не знам какво ще се случва. Всъщност, ако обичаш някой, поне аз така мисля, разсъждавам. Ти го показваш всеки ден.
И аз да. Е, така, не, хубаво е, всяка една жена иска това. Хубаво да има някакъв така... И празници да има е хубаво, но и колкото може повече, ама ако точно само на този ден си показваме колко се обичаме, то значи няма да е добре. И затова го отлагахме толкова много. А и баща ти, доколкото разбрах, е той беше починал, да, и не искахме да, да нещо да е по... Сега със сигурност, ако баща ми беше жив, ще да е нещо по... Самия той може да се каже на деца, дайте, нали, нещо да направим. Можеше да нещо по-интересно, някаква да. Такава сватба да, да. Е. Не, ни да не е от типичните сватби, но... Но защо ти беше това гражданство? Аз тук е... Какво... Защо е нужно? Не, това е пак интересен случай. Аз, когато бях бюро и се контузих за трети път, аз бях футболист извън Европейски съюз. Контузите продължават. В един отбор можеш да имаш трима футболисти извън Европейски съюз. Ние имахме двама, аз бях третия. Да. И те искат да докарат двама бразилци в отбора тогава. И ме помолиха аз да разтрогна договора с тях, с Берое. Ще съм пак при тях, те ми обещават. Като се възстановиш, подписваме нов договор, да. Обаче да освободиш място за тези двамата, да могат да играят. Да. Да влезат в тази квота. Казаха, че са много добри футболисти, да. Те накрая казаха, че са пълни некадърници. Сега ще го кажа тук. Така, така е. Да. Не бяха добри футболисти, но няма значение. Аз разтрогна договора, направих услуга на хората, които искаха да докарат тези футболисти. И всъщност тогава аз нямам работна виза вече в България. Чужденец извън Европейски съюз. И ти, ако си без работа, ако си в една държава, седиш 3 месеца максимум. Да. Мен ми стичаха 3 месеца, обадиха ми се от паспортното, от районното в Стара Загора. Отидох и те ми казаха, слушай, сега ще излезеш, ще отидеш на границата, ще минеш границата. И пак ще се върнеш. И пак ще се върнеш. И да сложим един печат тук, че всъщност трябва да напуснеш страната. И те ми слагат черен печат паспорт. Че трябва да напуснеш страната. Женен? С дете. Дете. И аз не знам къде той почат, защото пише, трябва да напусне спешно на България до тази дата. Ние отиваме един ден преди това, преди тази дата, и оставяме Леа при техните, при нейните родители. Които живеят на 20 км. Те са наблизко до границата. На 30 км до границата. И отиваме, и добре, че аз питах, и преди да излеземе, и питам ги, сега ще направя една обиколка, ще се върна. Да, и аз казвам дали да влезна, да излезна, те ми гледат. Ми ти вика, няма как да излезеш да влезеш. Първо, че нямаш работна виза. Ако излезеш 6 месеца, не можеш да влезеш. А имаш черен печат, трябва да напуснеш страната до утре. И аз се обаждам там. И те обаче направиха грешка. Те осъзнават, че са направили грешка с мене. И трябва да се върна в Стара Загора, да взема багажите и всичко за един ден. И да излезна. До 12 на следващия ден. Да, нощта. Да. Просто той стичаш и има някакъв срок, да. Който трябва да напуснеш страната всъщност. И така набързо взехме Лея. Всичко събрахме багажа и единственият шанс, вариант, който имах, е да отида в Хърватска да чакам работна виза да ми се издаде от хърватско посолство. Даже не е работна, някаква се водеше друга знам, там. Не знам кога се вижда, да. И аз мислих, те ми казват, че ще стане за 2-3 дена, то също стана месец и половина. И аз месец и половина бях там, кутуи за четвърти път заради това нещо. Тренирах с един отбор от Б група на изкуствено игрище. Това е дълга история такава. Да. Но не може да се възстанови, всъщност не може да се възстанови от капо. Трябва заради разправи и пътувания с такива неща. И пак сме с малката нагоре надолу. Да. И това е такава история. И отидох и тогава в българско посолство, където чаках посланника, той го нямаше. В отпуска бил. Тя запита, добре, къде е отпуска? Ами тук той живее надолу, вкъщи си почива. Викнете го човека сега да каже тук нещо. И е така. И той де после станахме така добри. Говорихме си. И крайна сметка? И крайна сметка се оправих с документите, върнах само вече контузен. И не знам какво ще правя. И отивам, защото казах на ръководството, контузи, спирам с футбола, край. И те ми казаха, да говорим тук при нас, ще видим какво може да измислиме. Сядам и те ми предлагат работа, маркетингов директор на Берое. И аз приемам тази работа. Да. И така тръгнаха и другите неща след това. Интересна история моята е. От детството, от преминаването. Даже тя ми каза да напиша една книга, ама не знам колко ще е интересна. Ще е интересна, да имаме толкова. Ще имам интересни неща, има истина. Вашата история е интересна, пък ти като ми казваш и твоята лична. Като се почне от това, че на 8 години той като е бил, става войната в Славия. Да, ние избягаме нашето. От там като се тръгне, тя почва доста силно. Така или иначе си. И такива интересни случаи, където не знам. Случва ли се на хората? Сигурно, но на мен наистина имаше много интересни неща като цяло. В твоя живот доста случки, май си ме са много интересни. И на двама вие, но вече интересните ще са хубави интересни. Е, да. Те не са пак... След това започват доста хубави моменти. Еми, след това ние сега и с усмивка говорим как си била крива, ама това извинявай. Да. Сега да ми се случи по-така. Не съм била суетна, може би, тогава не съм го приемала изобщо, че нещо ми се случва на лицето, което в последствие ще ми... Ще ме промени завинаги, но не ми е било такова. Да.
И след това тръгнаха, случиха се хубави неща, защото отидох и на Survivor, спечелих го, да, влезнах. Може би беше някои неща бяха за добро. Абе, знаеш, може би много повече българите те видяха и те заобичаха след това като футболист. Или може би, защото аз не съм запалянко и не съм толкова неясно, но те харесах много като човек, виждайки те вече в, по различен начин. През екрана. Аз знаех го тогава, понеже бидейки фен голям на това предаване и гледайки всички американски сезони, той винаги ме базикал. Нали, какво гледаш сега това? Да. Намираш тия реалити формати. Викам, човек, интересно е, това е социален експеримент. Бил до Big Brother или нещо друго. Викам, това вкарват хора някъде. Да, виждаш реалното лице на хора, които иначе популярни. И как реагират? Аз знаех и той как и през какво е минало и как реагира. Викам, ти си за такова нещо, я никога няма да участвам. И хръстни тия неща. Да. И така стана. Тоест мислиш, че, Brother, че да. Го познаваш добре и не те изненада от това, което показа като лице в шоуто. Абе, дали се познавате добре? Вярно би трябвало след като, както казва нашия народ, познаваш някой добре, като сте изяли заедно една кола, една каруца сол. Вие сте изяли, за съжаление, във вашия живот всичко, през което сте минали. Но сега ще ви проверя колко добре се познавате. Има едни игри, сватбата, не обичаш сватби, но по сватби се правят много такива игри, които да се види колко се познава двойката. Сега ставаме. Взимам си аз това лище. Ставайте и вие, идвайте с мен. Добре. Ето там ще ви настъня с гръб един към друг. Ваня, ти ще трябва да събуеш обувките. Добре. Жени, няма да ги събуваш, защото съм ми подготвила дамски обувки тук. Да, не съм изкъсвани трапите само, Саш. Жени, сядай тук. По-спорт. Взима едната дамска, той ще ти даде една мъжка. Едната. И сега въпросите, които ти задавам. Ако ти си, да речем, кой крещи повече вкъщи, ако е жената, вдигаш женската обувка, ако е мъжа, вдигаш мъжката обувка. Добре. Така, няма ли червено да пиша тук едни червени сърчица? Дайте ми. Дай сега единия си кец на... Заповядай. Добре, ето ти една дамска обувка. Ето. И сега, готови ли сте да ви видя? Мерси, Ханс. С червено значи ще пише верните отговори. Добре. Така. С синьо неверните. Hey. Първи въпрос. Айде да ви видя сега. Кой е по-ревнив? Браво, дамска обувка сте вдигнали и двамата. Добре. Ето, там няма грешка просто. Едно червено сърчице. Ви слагам... Няма ли грешка? Не, много ли е ревнива? Преди беше твой смежу. Вече клонят обратно, мога да кажа. Че така ли? Може би отива на така, но ще... Трябва да ти кажа, че аз, ако не е така, много успешно заблуждава. Винаги съм си мислила, че много предан във връзката и верен човек. Обаче никога не пречи малко да го ревнуваш. Преди много повече. Прави ли са? Прави си. Да. Кой от двамата може да пази повече тайна? Вдигай високо. Браво, бе! И тук верен отговор. Добре. Типично по-женски. Типично по-женски. Така ли? Типично по-женски ти веднага ти издаваш всичко. Добре. Тук аз знам отговора, защото преди малко ми казахте кой е по-романтичен. Мога направо да напиша как сте познали и двамата отново. Добре. Така. Кой е по-голям лакомник? Кой е по-голям чревоугодник? Ако да имаш друго ще... Браво, хора! Жени, не мога да помнявам. Аз ям повече от него вкъщи. Сериозно? А готвиш ли? Миро, сега му викам, защо не едеш? Жени, храниш ли го? Викам, храна го, не еде. Аз ям. А ти ли готвиш, защото в черешката какви плескави ти хубави направи? Аз готвам много. И двамата, ето с нощите. Ти готвиш, тя яде. Аз готвя, тя обича да яде моите неща. Еми, то добре сте си разпределили задачите. Ама и тя готви. Бобо! Бобо! Добре, признавам. Добре, като е толкова романтично, какво романтично нещо ти е правила скоро? Я да видя като... Е, днеска ми подари един мъфин, така за Свети Валентин, аз нищо... Тя и на мен ми подари да, мъфин. Да, моя беше така, нали, с... Специално така. Неща, които аз обичам. Чакай, сега там да не се изгориш, бо! Я ела тука моето дете, че там има прожектори малко, да, така. Мисли си ги тези неща. Макар че аз имам си... Дай го малко на Галя да го разходи, ако иска да... Имаш някакви романтика от време на време, да. Добре, кой по-често прави скандали? Айде, добре. От мен да мине. Жени, нямаш такъв вид. От мен да мине! Защо? Много верен отговор. Така. От мен да мине. От мен да мине, да. А кой по-лесно прощава? Ти си виновен винаги и признаваш после, че си виновен, защото винаги... Искам да знам кой по-лесно прощава. Той. Дигай я тая обувка. Той ти му подсказа и той вдигна и той обувката. Е, той, защото той знае, че е виновен след това.
защо било? Иначе ти прощаваш тогава, аз съм виновен. Не, ти защото си виновен. Става скандала, аз го дигам, така, как ти след това знаеш, че си виновен. Кой по-често иска да използва секса за прощаване? Тук се разминахме, нали? Не, въобще не се разминахте. Аз май не познавам хора, които се познават толкова добре, колкото тях. Да ви кажа, я да видим сега. Кой от двамата харчи повече? Браво на вас! Продължавате в същия дух. Добре, да е това. Ненормално е това. Жени преди малко ми каза, че много трудно избира. Много трудно купува много. Как така харчи повече? Харчи, тя много харчи. Неща хареса и трябва да купува много неща. Значи не се чуди даже. Не е добре. Като има примерно 2-3 неща за избор, взима и двете. Добре. Да няма грешка случайно. Чуйте сега внимателно. Кой от двамата има повече дразнещи навици? Сега трябва ли да сме едно към едно с отговора, защото аз... Не знам, не подсказвай. Кой има повече дразнещи навици, Жени? Е, сигурно аз пак. Е, разминаха се на едно! Слава Богу, слава Богу! Не си ти, той реши, че не, е той събирам чаши, кавалер. Не, не събирам чаши, не мечени. Е, аз знам, че тебе дразни повече работи. Какво те дразни в него, че не си се прибира чаши, чини и така? Еми, някакви такива неща, да, чорапите. После, къде са ми черапите? Няма ми черапите. Викам, Иване, всичките си под леглото. Що трябва да ми ти ги събърят? Да, дрехи. Чакай, че аз по инерция сложих червен, да, тук се разминат. Тук е синьо сърчицето. Добре. Така. Я да видим сега. Еми, тук вече знам отговор от предходния, кой е по-разхвърлян от двамата. Да. Едно за хубост. Не е истина. Кой глези повече децата? Браво! Отново! А бързо беше. Това много бързо го решихте, да. Сърдиш ли му се, какво прави? Всичко ли им позволява? Ами да, той аз после ти взема с лошата. Ами аз наказвам, той после... Аз съм...